На сайта на Тренд, които са социологическа агенция, може да видим нагласите и подкрепата на населението върху парламентарно представените и партиите, които са извън парламента. Ако днес се провеждат парламентарни избори и се явят следните политически партии и коалиции, най-голяма подкрепа би спечелила коалицията ГЕРБ-СДС с 24,8%. На второ място биха били Продължаваме промяната, Демократична България с 17,8%. На трето място са Възраждане с 14,6%. На четвърто място са ДПС с 13,8%. А на пето са БСП с 9,6%. Има такъв народ, партията на Слави Трифонов е с 4,8%, а левицата е с 1,9%. По-надолу с 1,8% е партията Български възход на генерал Стефан Янев. Подкрепата за другите партии е 3,9%, като 7% бих са отбелязали не подкрепям никого. Базата на изследването са 1016 респондента, което означава, че над 1000 души са отговори на запитването. Един малко по-внимателен анализ ни показва, че ГЕРБ и СДС са партията с най-голяма подкрепа, като ГЕРБ и СДС са твърдо евроатлантическа партия с подкрепа от Европейския съюз. Втора партия са Продължаваме промяната, Демократична България, които са коалиция от партии, като за тях можем да кажем, че също са проевропейска евроатлантическа партия, която съчетава в своята политика и десни и леви политики. Това, което мен лично ме изненадва, е третата позиция за Възраждане, които са русофилска партия, която е евроскептична в най-добрия случай и по време на пандемията те бяха партия, която критикуваше линията на официалната линия правителството. Четвърта партия са ДПС. Движението за права и свободи в момента е с не особено стабилни вътрешни позиции поради промяната на лидера, като пета партия са БСП, които са с лява идеология, социалистическа партия, която също може да бъде определена като русофилска, но те се определят от много изследователи като една от партиите на статуквото и това е една партия на прехода, която е натоварена с тежката задача да възвърне доверието към себе си. На следващото място виждаме има такъв народ с около 5%
подкрепа. Какво е характерно за тях? За тях е характерно, че те в момента са опозиция на ротационното управление на ГЕРБ и СДС и същевременно с това опозиция на Продължаваме промяната Демократична България. Левиците и Български възход са вън от следващия парламент, ако изборите бяха днес. Та, ако направим една проста аритметика с калкулатора, може да видим сумарно колко е подкрепата на коалицията между ГЕРБ и СДС и Продължаваме промяната и Демократична България. 24,8 плюс 17,8 прави 42,6% от подкрепата. Като това означава, че в момента правителството е със стабилни позиции, като можем да проверим вече и по-надолу. Тук има друга. Кое от изброението е по-близо до вашето мнение по отношение предстоящата ротация на министър-председателя Николай Денков с Мария Габриел през март? 15% смятат, че управлението ще стане по-добро, а 16% че управлението ще стане по-лошо, което според мен означава, че хората са раздвоени, но най-голяма подкрепа има твърдението, че няма да има промяна. Кавично може да се види тук и какво е одобрението към промените в Конституцията. 17% от населението одобряват Конституцията, т.е. не от населението, от респондентите, а 30% не ги одобряват, като най-голям процент са хората, които не са запознати с промените в Конституцията. Редно е тези, които не са запознати с промените в Конституцията, да се информират. Та нещо друго интересно, което забелязах, е подкрепата за Възраждане и подкрепата за БСП. И двете партии са партии, които в момента се намират в опозиция, не са част от властта. Нека сумарно изчислим подкрепата за тях. Възраждане са 14,6, като съберем с 9,6, виждаме, че подкрепата е 24,2, което означава, че подкрепата за тях не е достатъчна самостоятелно да могат да сформират правителство. Но в момента най-важното са предстоящите избори за Европарламент. Дори да добавим партията Има такъв народ към една бъдеща коалиция с 4,8%, получаваме 29%. Според мен има вероятност Възраждане, БСП и Има такъв народ да стигнат до определени разговори в бъдещето, които могат да бъдат конструктивни. Благодаря ви за вниманието.